Сега първото нещо, което ще ви попитаме, според вас крайният резултат с плюс ли ще или ще е с минус? Да направим. Първо, да се отървем от тия тук, защото много смущават. Виждате ли? Да. 8 на степен минус 2 е също като единица върху 8 на втора, нали така? А пък 7 на степен минус 3 е... Помните ли? Отстрани ще го напиша като... Значи 8 на степен минус 2 е единица върху 8 на втора, а 7 на степен минус 3, помните ли какво беше? Ама то е едно единица върху 7. Много сгъчкано стана, чакайте. Защото, нали, седмицата на минус 3 е в знаменателя. Все едно единица върху 7 на минус 3. Колко е? Аналогично нагоре. 7 на трета степен. Точно така. Значи сменяме място на числителя и знаменателя и променяме минуса на плюс, ако беше плюс на минус. Значи 7 на трета върху 1 се едно, ама няма нужда да го пишем. И поради тази причина аз просто ще им размена местата. И ще стане... Тук това си го преписвам, минус 14 на втора. Другото си го преписвам, минус 2 на пета. Обаче това 8 на минус втора ще го запиша тук като 8 на втора. Нали? След това 7 на минус трета пък ще го запиша тук горе. Умножено по 7 на трета. Нали? Да. И другото си го преписвам, минус 49 на степен втора. И сега, за да преценим, искам първо да преценим крайния резултат, дали сте с плюс или с минус. Само че така, тук ще го отделя. И ето тук ще пиша после. Обаче, как ще преценим дали с плюс или с минус? Първо, минус 14 на степен 2 при положение, че няма скоби. Отрицателно ли ще или ще е положително? Отрицателно, защото не е в скоби. Така. А пък минус 2, което си е вътре в скоби, е минуса на четна степен, отрицателно или положително ще? Отрицателно. Не четна, исках да кажа. Не отрицателно. Отрицателно. А пък това? Положително. Това пък ще е положително, защото отрицателно на четна степен става положително. Другите са положителни. Положителните колко броя изобщо ни интересуват? Гледаме броя на отрицателните. Имаме 2 отрицателни. Обаче минус по минус прави? Плюс. Така че крайният резултат ще е с плюс. Няма да е с минус. И вече като знаем, че ще е с плюс, игнорираме минусите и ги гледаме числата като такива, каквито са без минусите. И вече ги гледаме като 14 на втора, 2 на пета, защото вече знаем знака какъв ще е, 7 на трета. Спираме да пишеме знаците, защото сме стигнали до извода дали ще е плюс или минус. До тук добре. Ами сега? Нищо с нищо няма еднаква основа, пък ни е следната. Всичките основи 14, 2, 7, 8 и 49. Ако не са прости числа, да ги направим на прости числа. От тези, помните ли всъщност какво са прости числа? Или айде, кои са простите числа? Най-малкото просто число кое е? 1. Това е много важно да го запомните, че едно не е просто число, въпреки че изглежда свръхпросто. Просто число е 2. Прости числа са тези, на които делим, когато разлагаме на прости местната черта. 2, 3, 5, 7. Сега има още. Какво е характерно за тях? Характерно... Да могат само се делят на себе си. На себе си на единица. Да. Делят се на точно 2 числа, на единица и на себе си. 2 се дели на 1 и на 2 и на нищо друго не се дели. 3 се дели на 1 и на 3. 5 се дели на 1 и на 5. Защо съм прескочила 4? Ами защото освен на 1 и на 4 се дели и на 2. 6 защо съм го прескочила? Защото освен на 1 и на 6 се дели също и на 2 и на 3. 7 се дели само на 1 и на 7. 8 е следващото просто число ли? Не. Не, защото освен на 1 и на 8 се дели и на 2 и на 4. Девятката просто число ли? Не, защото се дели на 3. Така, освен на 1 и на 9 се дели и на 3. Десятката просто число ли? Не. Защото?
Защото се дели на 2 и на 5 на така. 10 на 1. Така. Значи 11 следващото. 12 не е просто число, защото се дели на 2. Нали, освен на 1 и на 12 дели на 2. 13 е следващото. Имайте предвид, че от всичките, и те са много, те са безкрайно. От всичките прости числа само 2 е четно. Само първото. Всички останали са нечетни, ама нали, виждате, че примерно 9, което е нечетно, не е просто. Така, от тук от всичките само 2 и 7 са прости, нали? 14 не е просто. Как да го представим като просто число на някаква степен или като произведение на две прости числа? Не да го делим, да го разложим. Това, което трябва да направим е просто да го разложим. 14 делено на 2 е 7. Няма на какво друго да се раздели 7, освен на 7. Едно. Всичките ето тук са само прости числа. Значи 14-ката е 2 по 7. Пишем я 2 по 7 и това нещо цялото е на втора степен. Двойката си е просто, остава 2 на 5 и седмицата си е просто, остава 7 на 3. Отдолу осмицата Марти вече предложи. Ама нищо, нека да покажа. Разлагам я. И стана 8 е равно на 2 на 2 по 2 по 2, 2 на 3. Значи осмицата е права на 2 на 3, това нещо цялото е на втора. По 49 се сещате. Не се дели на 2, не се дели на 3, чак на 7 се дели. 49 е 7 по 7. Мисля, че се сетихте и сами. Тоест 7 на втора. Цялото на втора. Добре, и сега какво правим? Какво бяха, формулата ми трябва за А по Б цялото на някакъв степен показател? Е равно на 2 на втора степен по 7 на втора степен. Така. Следва да препиша тези двете. 2 на 5 по 7 на 3. Дробната черта. 2 на 3 цялото на втора. Как беше формулата? 2 на коя? Какво ги правим? 2 на 6 степен, защото ги умножаваме. Умножаваме ги в случая. Добре. По 7 на коя? Четвърта. Браво. Чудесно! Вече всички са някакво просто число на някакъв степенен показател. Преди да почнем да ги съкращаваме, както каза Марианчо, нека да видим дали няма повтарящи се основи. Ето тук имаме двойка като основа и тук имаме двойка. Първо тези двете да ги умножим. 2 на втора по 2 на 5 е 2 на коя? Седма. На седма. Ама имаме и две седмици, нали? 7 на втора по 7 на трета? 7 на 5. Браво. И отдолу подредени едно под друго да са с еднаквите основи. 2 на 6 и 7 на 4 и вече може да ги гледаме по този начин. Е равно на 2 на 7 върху 2 на 6 е 2. 2 на първа, което е 2. 7 на 5 върху 7 на 4 е 7 на първа. На 7 на първа, което е 7 и получихме 14. Следващата страница подобна на тази. Минус 15, този път ще е в скоби на втора степен, по минус 3 на 6, по 9 на минус 3, това цялото е върху минус 25 е в скоби на 3, по 5 на минус 4. Предлагам ти първо да се отървем от тия тук отрицателните степени показатели. Тоест, другите неща да си ги препишем, а пък с тези да направим каквото трябва да се прави. Какво беше? Помниш ли, Константин? Да. Давай, моето момче, диктувай ми. Минус 15 на това ще го преписваме, нали така? Да. По минус 3 на 6 степен. Това го преписвам. Кажи сега какво да направя с 9 на 3. По 1 върху 9 на 3 степен. Да, ама много натоварено ще стане. Аз ти предлагам направо да го смъкнем ето тук, като 9 на... На 3. Да, това да направим. И сега минус 25 на степен 3 си го преписвам тук. Да. А какво правим с това? Става 5 на 4. Къде? Къде да го напиша? Горе. Качвам го горе.
5 на четвърта. Значи 9 на минус трета стана 9 на трета, ама му сменихме от числител на знаменател мястото. А пък 5 на минус четвърта стана 5 на четвърта, ама му сменихме от знаменател на числител. Нали видяхте? Да. Добре. Айде сега да преценим кое ще ни е отрицателно, кое ще ни е положително. Това плюс или минус ще е? Това ще е плюс. Отрицателно число, повдигнато на четна степен е плюс. Това плюс или минус ще е? Плюс. Пак е същото. Отрицателно число, повдигнато на четна степен плюс ще е. Това си е плюс, това си е плюс. Това какво ще е? Това ще е минус. Браво. Отрицателно число, повдигнато на нечетна степен. Не ни интересува броя на плюсовете, интересува ни само броя на минусите. Имаме един единствен минус. Крайният резултат с плюс ли ще е или ще е с минус? С плюс. Един единствен минус. Ако бяха два, минус по минус е плюс, ама то е един. Минус значи. Един значи нечетно число, значи крайният резултат ще е с минус. И ви съветваме тук да си напишете минуса, ама хубаво да го напишете, да се вижда от самолет, защото много често се пропуска. И сега следва да си ги припишем всички тези числа, само че без отрицателните, защото вече сме преценили. 15 на втора, по 3 на 6, по 5 на четвърта, върху 9 на трета, по 25 на трета. Чудесно. До тук добре. Опа, виждате ли какво направих? Изпуснах минуса. Внимавайте. Пишете си минуса и тогава дробната черта. 15-ката трябва да я представя като някакви прости числа. Как? 15 делим на 3, 5 и после на 5. Значи 15 е равно на? На 3 по 5. Чудесно. На втора. 3 по 5. Вместо 15 пише 3 по 5 цялото на втора. Нататък как да продължа, Коце? После пишем 3 на 6. Защото 3 си е просто число, нали? Да. По 5 на четвърта. Защото 5 си е просто число. Да. Добре, девятката. 9 делим на 3 е 3 и делим на 3 е 1. Тоест 3 на втора. 3 на втора, да. Вместо девятка пиша 3 на втора и това нещо е цялото на степен? На степен 3. Добре. И 25, мисля, че ще се сетиш без да го разлагаме. 5 на втора, на трета степен. Браво. До тук. Добре, минуса, внимавайте, не изпускаме минуса. 3 по 5 цялото на втора е? 3 на втора. 3 на втора. По 5 на втора. По 5 на втора. Останалите ги преписвам, нали? Да. Добре. 3 на втора цялото на трета е 3 на... Това е 3 на 6. Тук ги умножавам, браво. По 5 на 6. Пак ги умножавам 2 по 3, 6. Чудесно. Айде сега да видим сега кои отгоре в числителя с еднакви основи. Не забравяме минуса. От тези 4 числа, какви сте идеите? Какво да направим? 5 на 6 съкръщаваме на 5 на втора. Може, обаче според мен първо да оправим числителя. Защото имаме на 2 пъти имаме с основа 3, 2 пъти имаме с основа 5. Според мен първо тях да ги оправим. Иначе имаме право това, което казваш, да. Ама ми се струва като че ли по-подредено, така някакси по-логично. 3 на втора по 3 на 6 първо да умножим. 3 на втора по 3 на 6 и 3 на 8 степен. Чудесно. А след това 5 на втора по 5 на 4. По 5 на 6 степен. Да, събираме 2 плюс 4. Виж сега колко по-приятно за окото стана, виждаш ли? Да. 5 на 6 ги съкръщаваме. Супер, браво. Те са еднакви, така че да. Директно изчезва 5 на 6 върху 5 на 6 е едно. Няма нужда да умножаваме по едно, то е същото число. Остана, само не забравяйте минуса. Да, минус. И колко? 3 на 8 делено на 3 на 6, което това е 3 на 2, което е 9. Минус 9. Обаче трябва да е минус 9, да. Защото минуса не е в скоби, не е... Той си е отпред. Той си е валиден. Ние още, ето тук, знаехме, че крайният резултат ще е с минус, нали? Да. Добре.